Слънчев бряг, 2011 година, 17 юни. Дошли сме специално, за да празнуваме 10 годишната работа на госпожа Шопова в кантора М. Поздравявам те! И на следващите 10 наистина може с бънджи да скочим, да издигнем с парашут в висините, за да изпробваме нейното сърце и да отбележим 10 годишната работа и преминаването на работата като шеф на екип. Благодаря. Си. Ние също от името на екипа поздравявам госпожа Шопова. Пожелавам все така ползотворно дългосрочно сътрудничество. 20, 30, 40 години и така нататък. До пенсия. Разрастване на кантората като екип. Съответно и да стане иерархията в повече стъпала нагоре. Благодаря. Поздравления си. Честито, Мария. Следващия път да празнуваме твоето Издигаме с парашут. Здрава, щастлива. Щастливо работеща в кантората. И още много години да работиш с нас. И с тебе. Честито от мен. Пожелавам ти много успехи за напред. Благодаря. Благодаря на целия екип от кантората. Съм много щастлива, че работим заедно и да може още да имаме други такива поводи, да посетим Слънчев бряг и да се издигаме с парашут всички. Благодаря на всички. Благодарим за твоето добро творчество и всеотдайност към екипа. И към работа. Ехо. Тук сме. Ама аз съм и малко повече килограма. Съм 50. Няма да тъмър, няма да стъпа. Нещо да не объркам. Ранче? Няма да се притесняваш, защото не е основно на небето. Няма. Всички са преминават. Дръж тук сега. Това изглежда доста здраво. Подготовка сме за издигане във висените. Къде сте? Стара Загора. О, да не знаеш. От горното на надолнище. Ходила ли си? Къде? Има едно надпред, от язмото нагоре се тръгва место от горно на надолнище. Там на Николите си били с теб. Имах една приятелка, ма водиш там два пътя така надолу, а колата се вари назад. А, да, Просто да. илюзия. Да, така е. Знам го. Сега, Марянче, Да? като тръгваш, няколко крачки трябва да направиш с парашута, просто да излетиш. В смисъл да не седнеш веднага. Да, Той тръгва парашута, правиш няколко крачки и излетиш. добре. Аз сама ли ще бъда? Да. Тръгна? Не. Няма страшно. Като летиш, нищо няма да пикаш. Просто релакс, наслаждавай се на пейзажа. Ще ходиш в тази посока, после ще отвариш там лодката и ще идваш сам. Като се връщаш, запомни го и няма човек. Аз ще помня как накара. Мене ще дам сигнал с свирките с ръцете.
дам сигнал, трябва да дърпаш с двете ръце дясно. Те са 4 въжета, тук е 4. Те ги пускаш двете ръце. Ясно, да не объркаме посока. С брега, помни към брега. Дръпнеш и изнасяш парашута на брега да дойде. Защото като дръпнеш, ще спихва да дръпнеш. Значи първият сигнал, който дам със светлите. Дърпаш, тебе колко. Държиш, чакаш. Парашута ще се изнася и чакаш за следващия сигнал. Като ти дам следващия сигнал, така. Спираш да дърпаш. Спускаш и пак хващаш ляво и дясно. Само държиш. В последния момент, примерно, като ти кажеш с една ръка, само с едната ръка. Да. Аз знам, че по-сложна задача ми дават от ангела. Ясно. ככה עשינו את זה, תקשיב, זה הדבר הכי שמנו בעולם. אין דבר כזה. זה מחשב, זה יופי. לנו לא עשה ככה נהג, אנחנו בתוך הסירה. בתוך המים. Što zevš? Što zevš? Babale. Veri? איפה אתם הולכים? רגע, אנחנו אז יאללה, בוא נתקדם. רגע, איפה עוד הולכים? כמה זה? Кажи май френд сега. יש פה 2? זהו מינם. אולי תנסה לעשות את זה שלך. יש כבר... ואז כאילו... Money? 80 level for food. זה דבר מדהים. This one my food. Thank you. Hello. יאללה, בואי. קובי, תביא לה לצלם אותנו. This one. רגע, אתה תוריד אותנו לים, תוריד אותנו לים. אבל בנחל, שנה שעברה. Hey guys. יאללה, אנחנו נעבור רק קטנים. אולי תביא לך אותי. אוי, בואי נביא עליו. זה יורד לאט. בטח אלינו זה עלה 500 שקל. זה רק כזו. אבל זה היה שווה כל שקל, אני לא עושה איזה יופי, תראי שהוא שרף אותה לנו. קובי, איפה אתה התחתיקים שלי?
Живи съм, не божах. Успешно. Беше много Вече имаш още много умения да управляваш. Благодаря. Парашутистка. Беше много красиво, много хубаво, приятно изживяване. Благодаря на кантора им. Беше великолепно. Парчиш в област. Много красива гледка от високо. Да. Ма се иска сила да опъваш тия въжета, определено. Силно иска, нали? Да. Имате ли книга с похвали да напишем нещо? Много добре. Грамоти не раздавате ли за парашутисти? Да. Ама до вечера. Само на оцелелите раздавам. Днеска вземем имената и до вечера ги пишем. Благодаря ви, много беше. Хареса ли? Да, много ми хареса, благодаря. Не бях пробвала. Парашут. Шефът доволен? Здравейте, вече съм по-спокойна. Още веднъж искам да благодаря на кантората, на госпожа Мискова, на господин Митков и на всички колеги за специалното отношение и за подаръка, който ни организирахте. Беше много приятно. Имайки се предвид, че аз съм склонна към по-екстремни преживявания. Преживяването беше незабравимо. Добре се полетях така. И доста. И казвах отпред на лодкаря, който управлява моторницата, да по-бързичко да кара, защото имах чувство, че като прави завоя, ще падна, да, защото въжето не беше достатъчно добре опънато. Конки край. И обърках посоките, ляво дясно. Следвах стриктно инструкциите, защото съм подготвена такава школа в Милдей в кантората. Нямаше как да не се справя. Но нямаха видеоинструкция. Да, нямаха. Благодаря ви. Поздравление, прави се перфектно. Да. Според зрителите на шоуто. Някой се качва за съхраняване на покрива, да успя точно в центъра. Браво! Благодаря. Не сигурно вчера съм толкова голям. Майка каза, че 6. Здравейте отново. Тръгваме от Слънчев бряг. Бяхме по повод с моята 10 годишна в кантора М. Много се радвам, че успяхме да дойдем екипно в този хубав слънчев ден. Много съм доволна, беше страхотно изживяване. Бях с парашут, направихме плаж. Бяхме целият екип. Страхотен ден. Чао!